САЩ планират да модернизират военноморските бази на Украина на Черноморе, което ще им даде възможност да приемат повече бойни кораби на НАТО. Решението за модернизацията е прието заради засилването на напрежението между Русия и Украина в Черноморе, предава Breaking Defense. Според него бойните кораби след модернизирането на базите ще могат да се разполагат на няколко мили от Крим. Отбелязва се, че и други финансирани от САЩ дейности се водят във военноморските бази в Очаков и на по-малко от 100 км от Крим. В тях влизат укрепването и модернизацията на пристаните, строителство на докове, създаване на зони за сигурност и две кораборемонтни бази. Така американците продължават да се приближават до руските граници, а рискът от използването на украинците за поредната безумна военна провокация все повече се увеличава.